Tu има. Що зависи от теб? Да уловиш някого, да го запреш. Толкова с. Куц побелял съдия. И твоята изпята. Ами леш тогава в прахта. Там, при гробовете. Чакай, бе. Намери ли го? Ще дойде. Не, бе, златото намери ли? Не ти трябва, бе, на тебе. Парата търсиш. Затова нямаш време за България. Пикал съм ти на златото. Не си ми съдия на душата. Ако твоя Василчо лежеше заровен тук, друго щеше да пееш. Върви си по пътя, Андрея. Знам те, муле. Добре те знам. И не ти се докачам. Бъди си сам съдия. Ама помниш как наказвахме тие, дето престъпят клетвата, нали? Върви си в съда и там говори за клетви. Аз съм се клел тук. Бива. Това злато ми трябва за делото. Да не забравя да ти кажа, Стой Манчов. Убиеш ли, бе? Ще те съдя. Мене ли? Аз сега и да искам не мога да си тръгна. Без бастон. Те ръцете ти омекнали. От 20 метра не ме улучи. Ще изтървеш, бе. Ще трябва да ти сторя учение. Ту!